народност са взели участие, цитирам науката, не себе си, са взели участие 52 народности. Ние сме най-голямата кръстоска на Земята и затова имаме най-положителни личности, най-отрицателни и посредата ни натурял Господ. А за Одрин? Но понеже ще говорим за Одрин, да? Аз да се прехвърля там. Значи най-напред ще заявя, че това наистина е една велика военна операция, велика човешка операция, велика хуманна, велика българска, да велика европейска. Да разкажем за Балканската война първо, преди да стигнем до Одрин. Ако има човек, който да разкаже добре за нея, ти си той човек. Е святата, първата свята надежда за реализиране на нашите национални идеали. Българската армия, българското командване, политическото ръководство оценява, че България сама не може да води тази война, да победи Турция. Каква армия мобилизираме? На вечерята на войната около 600, в хода на войната 752 000 армия, която веднага ще кажа се управлява от 50 души. Цялото управление, министерство, генерали, 13 души. Да. Значи в хода на войната 752 000 армия. Главният удар в източна Тракия. Там са основните сили на Турция. Войната започва блестящо. Победа в Лозенградската операция за 2 дена е пробита. Победа в Люлебургас, Монархишавската операция. Пробита е там отбраната. Тактическият пробив минава в оперативен. Но тук двама български генерали вземат сабята, извади на едната ръка и казва: след мен, юнаци. Това са редки случаи в военната история, когато генерал води полка в атака. В Одрин е блокиран още на третия ден от първа армия под командването. Колко е бил турския гарнизон в Одрин? 60 000 души. 60 000 души, около 500 уръдия. Значи 500 уръдия. Ние разполагаме с кадри и снимки на Одринската крепост. Значи ние имаме, общо нашата армия има 1100 уръдия, от които 512 скорострелни. Това са фортовете на Одрин. 512 скорострелни. Имаме 326 тежки картечници. Това е неимоверно количество за това време. Имаме 270 000 манекери и вече други. Като стари кажа системи... тежка картечница... Ето е максимката. Да. Това е всъщност пленена турска картечница от фортовете на Одрин. Нашите са били същите. Да. Каква е американско? Каква скорострелност има това оръжие? Около 5-600 изстрела в минута. Колко от тези картечници са имали турците там? При Одрин ли? При Одрин, да. Някъде около 40. 40? Да. Нашите са 70. Като от наличните 82 дружини... Друг ми въпрос е, как са тръгвали хората? Общо взето 40 картечници, разположени добре по фортовете, те прострелват почти цялата флотова линия. Това нещо всъщност ние може да гледаме сега като обикновен предмет, но това нещо твърде вероятно е убило българи там. Господин Петров, убивало е, но и ние сме убивали. Нашите загуби в тази война са 44 000 убити. 44 000 убити? Само Балканската война, само убити. В Одринската операция убитите са 1116, от които 960 на източния сектор. Но аз искам да кажа няколко думи за самата операция. Значи, провеждат се 9 рекогносцировки. Взето е решение главнокомандващ източния сектор да бъде генерал Георги Вазов. Няколко думи за него. Той лично нарежда всяка рота да се проведат нощни занятия по овладяване на фортовете. Той присъства на всички нощни занятия. Той лично доказва, че дявола не е толкова страшен, колкото е черен. Той лично нарежда всички метални блестящи части да се увият с парцали. Веднъж да не блестят, втори път да не дрънчат. Скрита, тиха, тайна атака, ножици за разградителните команди да прережат телените заграждения. А от турска страна Шукри паша? И вижте, крепостта се изгражда продължение на 3 години, но веднага трябва да ви кажа, че всяка сутрин един български бузаджия с едно магаренце продава база на турските войници продължение на 3 години. Той този бузаджия... Той е наша разведка. Майор Неделчев, нашето разузнаване. Всяко фортче, всяка стълбичка, всяко нещо предварително се знае абсолютно. Така че имаме пълно разузнаване на Одринската крепост, която започва артилерийската подготовка към 13 часа на 11 март. 13-та година, това е началото на Одринската операция. Значи тя се провежда само на трите останали сектора, не на източния сектор, където се нанася главния удар. На източния сектор от 82... Тоест това е било направено с цел да се изложи противника. Да. Да се изложи за целта на главния удар. Остава с убеждение, че главния удар ще бъде на южния сектор. Да. Значи от наличните 82 дружини, 50 дружини са на източния сектор.
от наличните 326 оръдия, 226 са на източния сектор, от наличните 70 наши картечници при Одрин, 50 са на източния сектор. Ние осъществяваме плътност тук, направлението на главния удар, 70 картечници на километър фронт. На фронт 2 км съсредоточаваме на фронт от 2 км 140 оръдия. Немците, когато започват настъплението при Курск 43-та година, значи, осъществяват направлението на главния удар. В момента зрители да артилерия. Това, българско нововведение, така наречени артилерийски валяк. Огневия вал, да. А немците на курс достигат едва 72 тогава... оръдия, да. А ние при Одрин имаме 70 оръдия на километър фронт. 30 години по-късно. Да, 30, и то в тази решителна схватка курската битка. Така че ние правим неимоверно много чудеси. Огневия вал, подвижния, неподвижния заградителен огън. Да не говорим за използването на самолета за бомбардиране и разузнаване. Уважаеми да не говорим за всичко друго. Йотов е много увлекателен разказвач. Атаката да завърша. Да. Минутка само. Да, аз защото трябваше да пусна рекламите по БТВ. Минутка само. Атаката започва до вечерта, артилерийска подготовка без източния сектор. Спира. Започва 22 часа, трае до 1 часа и 20, започва атаката. 10-ти пехотен Родопски полк за 10 минути. Кои части? За 10 минути овладява форта Айджиолу. За 10 минути. 10-ти пехотен Родопски полк. Това хора от кои градове са? От кои селища? Са от Родопите. Те са набирани регионално. Значи родопчани удрят първи. Горе-долу по Маци, казвам участно. Да. Но по Маци удрят турските линии. И как бе, ние сме българи, няма трудни. Така че, атаката обаче на Айванс Баба, това е на ъгъла на източния сектор, най-мощния форт, се затруднява. 3-4 атаки, много ранени. Заедно с ранените се изтеглят и здрави войници. Полковник Пашинов, командира на 23-ти пехотен Шипченски полк. Да, това е така наречения, за тази операция наречен Лудия полк. Лудия иска полк. Разрешение от... Има между другото архивни кадри, да, от неговото съсредоточаване. Той иска разрешение от генерал Вазов. Може ли ги пуснем на зрителите? Иска разрешение от генерал Вазов да отстъпи. Генерал Вазов ми праща заповед. Вие лично поведете полка в атака. Той отива на превързочния полк и казва: юнаци, който може да се движи след мен. Вади сабета с другата ръка със знамето, лично командира на полк. Ето, със знамето води. За 20 минути полка овладява Айваз Баба, като артилерийското отделение под командването на майор Друмев минава през бойния ред, тикат, влачат на ръце оръдят и заемат позиции на 300 метра от форта. Стрелба с правомерен. Турците бягат, отстъпват. Към 8:30 на всички фортове се вдига бялото знаме. Уважаеми зрители, вие сте с операция Слава. Говорим си за превземането на Одринската крепост, силата на българския дух. На гости ми е полковник Петко Йотов, а това в ръцете ми е автентична карабина, кавалерийска, къса от тоя период, българска. Така ли беше? Манлихер, немска карабина. Какво ще кажа за това оръжие? Българската армия била въоръжена с него общо взето. То ли е било, така да се каже, най-модерното нещо на своето време? Знаете ли, прегръщаме, защото един милиардо е ранен и загива при Одрин. Другият милиардо е участник трите войни, двете балкански и първата столна. С Манлихер и двамата. Баща ми участва с Манлихера по време на втората столна война. Така че това е... българското оръжие. Първата или втората любима на тримата моите предци. Манлихерката. Тя наистина е свята любима, защото ако едната дарява живот, радост и нежност и любов, то тази спасява живота, помага за живота. Тя може би е една от най-любимите българки. Така че това е свята. Говори за любими българки, един цитат ще прочита от писмо на българка до нейния любим на фронта, войник обикновен, български редник. То много ме издава. Ай да не кажа изненадано. Филип Филипов от село Василевски, Варненско, пише: по-добре да загинат моите 5 сина, но Одрин трябва да падне. Ама виж какво е написала жена му. Ако се върнеш, ще намериш съпруга любяща, която ще се гордее с теб. Ако не се върнеш, знай, че твоята памет ще ме придружава.